Ето вижте как се мие в ЖК Дружба 2 пред блок 222. Така се е измило, че тук дори не е намокрен. Дори не си направиха труда да го намократ. Да не говориме колко кал има. Трябва да се чисти този кал, изобщо не се чисти. Ето тук човека от титан така ръси. Ето вижте. Тук няма коли, няма нищо. Нито е почистено, нито е измито. Вижте как се мият улиците. Никакъв контрол, разбира се, от страна на Столичния инспекторат. Кмета Васил Терзиев да види как се разхищават общинските пари. Разбира се, ако иска да го види и ако има интерес да го види, защото силно се съмнявам. Ето вижте как се мие. Погледнете. Ето. Едно мокрене, едно скандално мокрене. Сега верно, че директор на Столичния инспекторат е роднина с титаните, с шефовете на титана, но все пак от кумува срама от малко да правиме нещо. Не е така да разпиляваме парите на столичани. Кофите препълнени, не се извозват редовно.